Здравейте, деца! Как сте днес? Всички ли присъстват? Днешният урок ще е доста интересен, затова ви моля за внимание и нека заедно изгледаме видеото, което ще пусна след секунда. И така, деца, кой град видяхте във видеото? Точно така, това е Видин. А какво най-много ви харесва в него? Браво, впечатляващи отговори. Днес вас ще говорим за нашето родно селище, мястото, което наричаме дом, защото за нас той е точно такъв. Днес ще говорим за Видин, за неговите забележителности, чар, магия и много други неща. И така, запишете днешната тема на урока в тетрадките си «Моето родно селище». Знаете ли, деца, какво е обществена сграда и какво е забележителност? Обществените сгради това са училища, община, музей, поща, ЖП гара, читалище, болница и други. Това са сгради за обществено ползване. В тях се обслужват граждани, институции, общността като цяло. Например, в общината плащаме данъците си, в пощата получаваме и изпращаме писма и колети. В музея разглеждаме исторически предмети. Знаете, и във Видин имаме такъв музей, който се казва Кръстатата казарма. В него можете да видите униформи и пушки на революционерите, стара посуда, в която са се хранили и много други неща. В читалището пък наблюдаваме различни представления, четем книги и така нататък. Някои от вас може да са го посещавали в детската градина още. Забележителностите пък представляват обект или сгради с културна, историческа, архитектурна или природна стойност и привличат вниманието на хората и туристите от цял свят. Такива обекти са паметници, мостове, черкви, като например Александър Невски е най-голямата черква в България, а след нея е нашата черква във Видин, която се казва Свети Димитър. Забележителността и градският ни парк, реките и така нататък. На тази таблица можете нагледно да прочетете и да видите това, което сега ви казах. А сега нека си отворим учебниците на страница 15 и да погледнем заедно първата илюстрация. Всички знаем, че във всяко селище има улици, площади и жилищни сгради. Къща или блок зависи дали е село или град. Има и обществени сгради, както споменах, това са кметство, поща, училище и така нататък. Забележителностите, деца, обаче не присъстват във всяко селище. Именно те отличават селищата едно от друго. Казах ви, че това са обекти свързани с природни явления, като белоградчишките скали, с минали исторически събития, като нашата крепост Баба Вида, за която ще говорим по-късно. Събития свързани с известни хора, това са паметниците и така нататък. Кой от вас ще ми каже какви забележителности има на първата илюстрация от учебника? Много добре. А сега, деца, погледнете отново и ми кажете, има ли обществени сгради? Отлично, деца. Вече разграничавате обществена сграда от забележителност. А сега нека преминем към втора илюстрация на същата страница в учебника. Какво ви прави впечатление? Виждам, че някои от вас са доста наблюдателни и му направи впечатление цвета на снимките. Това е така, защото някогашните фотоапарати и видеорегистратори са снимали с черно-бели ленти. Но с напредването на технологиите вече такива апарати няма, а са заместени от модерни цветни такива. Какво друго виждате обаче? Това е един и същи град, деца. Това е София. Знаем, че е столицата на България. Първата снимка е на София от преди, а втората от сега. Виждате колко по-модерна е станала, с по-широки улици, реновирани сгради, поставени висок паметник, който символизира града. А сега погледнете към деската и ми кажете какво виждате. Точно така. Това е Видин, нашето родно селище преди и сега. Тук също се забелязват тези промени, за които говорихме до сега. Виждате как има поставени фонтани, до тях знаете общината, паметници и така нататък. Хайде сега, деца, отворете учебната тетрадка на страница 9 и се опитайте сами да свържете илюстрациите от първи и втори ред. Какво се е променило в живота на хората с времето? Ако някой се затрудни, ще помагам. Браво, деца! Виждам, че всички се справихте отлично и успяхте да свържите правилно обектите. Нека се върнем отново към обществените сгради и забележителности. Запишете първа точка в тетрадките си. Описание на местоположение на обект.
Вече знаем какво е обществена сграда. Казахме, че това са училище, музеи, болница, поща и така нататък. Вашата задача сега е да погледнете първа задача от учебника на страница 16 и да обясните къде се намира училището, след което да опишете пътя от училището до музея. Тези от вас, които пътуват с автобус или автомобил, могат да опишат пътя от тях до училището. Отлично, деца! Виждам, че се ориентирате много добре. Някои от вас са ползвали пешеходните пътеки, а други главния път, за да стигнат до музея. А сега да проверим, запомнихте ли кои сгради са обществени. Моля да преминем към задача 3 от учебната тетрадка и да напишете в редовете коя обществена сграда ще посети всяко дете. Отново се справихте отлично. Браво, деца! Запишете сега втора точка в тетрадките си – забележителности в родното селище. Моля за внимание, ще ви покажа някои забележителности на Видин, нашето родно селище, а вие ще допълните тези, които знаете и сте чували за тях. И така, това е Дунав мост 2. Той свързва България с Румъния и други европейски държави. По него всекидневно преминават много коли и камиони, някои от тях носят храна в нашите магазини. А това, деца, предполагам всички познахте крепостта Баба Вида, символа на град Видин. Баба Вида е единствената изцяло реновирана средновековна крепост в България, играла роля едновременно за отбранително съоръжение и на владетелски замък. Построена е в края на X век върху останките на античната крепост Бонония, но добива завършен вид през 14 век при цар Иван Сърцимир. Една от легендите за създаването на замъка разказва, че в местността живеели две сестри, Вида и Кула, дъщери на знатен болярин. Била Вида много красива и всички мъже я искали за жена, но тя не харесвала никого. Кула често я увещавала да се задуми, но тя се ядосвала на съветите и не след дълго се разделили. Така Кула станала основателка на град Кула, а Вида останала да живее в родния дом. Когато турците завладели българските земи, Вида била вече стара и самотна жена, защото цял живот не могла да намери достоен за нейния ум и красота. Като се разчула, че наближават града, тя събрала хората си и им казала да изградят кули, в които да се скрие населението. Тези кули и до ден днешен носят името Бабини Видини кули. А сега кажете вие, кои забележителности познавате, деца от Видин? Прекрасно, деца, много добре сте се справили, информирали за родното ни селище. Виждам, че познавате паметник Косница, паметник Левски и паметник Ботинци, който преди малко говорихме, че вече е на площада. И така, в този час с вас научихме какво означава родно селище, какво го прави специално за всеки човек. Разбрахте какво е обществена сграда и какво е забележителност. Заедно изброихме част от тях и видяхте колко са впечатляващи и важни за нас, защото са нашата гордост. Справихте се блестящо. Предлагам ви да се запознаете с цялостната история на Видин, да попитате бабите, дядовците, роднините си за традициите, обичаите, които са се предавали през поколенията. И деца, когато пътувате и посещавате нови места, можете винаги да споделяйки, гордейки се с вашето родно селище, разказвайки им за забележителностите му. Моля, запишете в тетрадките си задачите за домашна работа, учебна тетрадка, 9-та страница, първа и 4-та задача. И нека да завършим с още една известна забележителност от нашето родно селище, а именно Стамбул капия. Строена е през 17 век и е била част от укрепената стена на града Калето. Портата е най-известна, защото през нея е минавал пътя за Цариград, някогашния Стамбул. Благодаря ви, деца, за вниманието и съдействието.